На Петров ден в столичния парк Тинтява малки и големи отбелязаха създаването на квартал Изгрев. От много години район Изгрев нямаше собствен празник, затова тази година районната администрация реши да си направим такъв. Малцина обаче знаят, че кварталът има много богата история, тясно свързана с учението на Петър Дънов, който му е дал и името Изгрев. 1922 година учителя Петър Дънов извежда неговите ученици тук, което е било далече от София, да посрещат изгрева на слънцето. Това е било някога най-източната точка от гледна точка на София и е било, тук са били едни поляни, които са били осветени през целия ден от така изобилно слънце. Именно поляните на столичния квартал са мястото, където учителят Дънов практикува създадената от него паневритмия под звуците на своята цигулка. А къщата на Андрей Грива е една от първите в квартала. Това е къща, която дядо ми прави, за да идва на лекциите на учителя Петър Дънов, участва паневритмите. Тук съществува, нали, една традиция, в която моя баща събираше интересни хора. Това беше Борис Рогиев, който беше един от неговите картографи, капитан на кораб, който правеше изследванията на целия Балкански полуостров. Това беше Борис Николов, който е един от основните майстори. Това беше Методий Константинов. Сега в границите на квартала се помещават над 16 посолства, а той се огласил детски смях. По случай Петров ден най-малките жители имат да кажат само едно. Честит имен ден!